думи на живот. Как да разбираме Божието Слово и как да го прилагаме в нашия живот. Здравейте на всички! Днес ще чета от Марк една прекрасна притча, която ни дава много мисли за размишление. Много слово, което трябва да влезе вътре в нас и да го размишляваме. Ето какво казва Марк. Марк 11 глава, 12 стих, ще чета надолу. И казва така: а на сутринта, когато излязоха от Витания, той огладня, Исус Христос. И като видя отдалече една раздислена смокиня, дойде, като търсеше плод на нея. Но като дойде до нея, не намери нищо, само листа, защото не беше време за смокини. И той като проговори и каза: от сега нататък никой да не яде от плода ти довека. И учениците му чуха това. За какво става въпрос тук в тая притча и защо Исус ни е казва, защо е важна тая притча за нас, християните? За смокини ли става тук въпрос или за дървета? Мисля, че много повече от това. Ето да прочета отново. И казва: когато Исус огладня, видя отдалече една разлистнена смокиня. Разлистнената смокиня има големи листа и отдалече, когато човек я погледне, тя изглежда, че е готова, че има плод на нея. Много често виждаме християни точно така, когато изглеждат. Когато ги погледнеш отдалече, когато ги погледнеш отстрани и видиш живота им, изглежда, че те са разлистени. Изглежда, че има плод в техния живот. Изглежда, че всичко е наред. Изглежда, че няма никакви проблеми. Изглежда, че всичко е много добре и тези християни ходят много добре с Бога. Изглежда, че има много плод в живота им. Но вижте какво казва. Една смокиня, която беше отдалече и се виждаше, че беше разлистена, и дойде да търси плод на смокинята. Много християни днеска нямат никакъв плод в живота си, но Исус ще дойде да търси плод в твоя живот. Най-интересното е, че много християни не го осъзнават това и не го взимат дори за важност, а за даденост. Аз съм просто християнин и си живея живота. Най-тъжното е и най-неправилното е, когато един християнин живее без плод в своя си живот. Защото ние сме точно като тези дървета, които изглеждаме като християни, държим се като християни, говорим като християни, дори имитираме много често християнския начин на живот. И отдалеч, когато ни погледнат, хората виждат едно разлистено, прекрасно дърво. Един хубав християнин. Но когато се приближат до нас, когато започнат да общуват с нас, когато започнат да ни опознават, те всъщност разбират, че няма плод в живота ни. Те започват да виждат, че всичко това, което е отвънка, е просто маска. И казва така: и като дойде до нея, не намери нищо, а само листа. Само листа. Толкова много говорят тези стихове за живота на всеки един от нас. Защо е важно да имаме плод обаче в живота ни? Защото ние сме призовани да носим плод за Царството Господне. Ние сме призовани да служим на Господа. И ако някой не го знае, ти не си призован просто да си живееш твоя благословен живот и да казваш само халелуя. Само халелуя не стига. Само слава на Бога не стига. Има нужда от плод, има нужда от молитви, пост, четене, отдаденост, святост, покаяние, чистота, кръвта на Христос. Кръста на Христос. Колко малко се говори вече за това в църквите ни. И казва: не намери нищо, но само листа, защото не беше време за смокини. Много интересно тук. Мислите ли, че Исус не знаеш това? Мислите ли, че Исус дойде просто и едно дърво го изненада? Много често християните си мислим, че имаме достатъчно много време. Не днеска, не утре, не тази година, не другата. И в един момент, гарантирам ви го това, че Исус ще дойде и ще потърси плод в твоя живот. Тогава, когато най-малко очакваш. Тогава, когато не е време за плод и ти си мислиш, не е време сега за плод. Не е време сега аз да служа. На мен трябва някой да ми служи. Аз трябва да получавам. За мен е всичко. Аз съм най-важния. Исус точно тогава ще дойде и ще потърси плод от тебе. Ще поиска плод от ръцести. Интересно обаче какво става по-надолу.
И когато ни намери плод, Исус проговори и каза: от сега нататък никой да не еде от плода ти довека. Колко страшни думи са това! Колко страшни думи! Но колко истини! Защото Исус е търпелив, но не вечен. Не вечно Негото търпение, Негото търпение свършва. И има християни днес, които са на 20 години в вярата и един човек не са докарали до Бога. На един човек не са благовествали. На един човек не са казали. И аз питам защо? Защо е така? Защо създаваме християни по църквите ни, които са просто консуматори? Християни, които просто взимат и смукват всичко. И момента, в който свърши, те се обръщат, похуват пастора, похуват църквата и отиват на другата страна. И почват оттам да смучат, потърсят наляво и надясно, разочаровани, огорчени, наранени. Но всъщност тези християни, вътре в тях, никога не са имали плод, никога не са познавали Христос. И някой ще каже: как си сигурен, пасторе? Откъде го знаеш, защо говориш така? Ами то се вижда, погледни живота им. По плодовете ще ги познаете. Къде са плодовете, питам аз? Къде са плодовете? Как може един християн, който е на 20 години вярата, да не може на един човек да излезе да благовества? На приятели, на колеги, на роднини, на близки, на хората около него. Работих преди много години с един християнин и неговият най-голям страх беше, когато аз започнах работа, е да не кажа на никой, че ние сме християни. И най-вече, че той е християнин, защото той не искаше да се знае. Всички колеги бяхме много голям тим и той не искаше да знае хората, че той е християнин. Колко е тъжно това. Когато аз попитах защо, той каза: защото ще започнат да ме изследват, да ме гледат, да ме съдят, всичко това, което говоря и правя, да ме наблюдават под лупа. Аз не искам така, искам да си живея нормален живот. Достатъчно е, че църква знае, че съм християнин. Ако ние не сме светлината и солта на тая земя, кой тогава, питам аз? Нека да не бъдем християни, които имитират християни. Както това дърво имитираше отдалече, приличаше на дърво, което има плод, което е готово да храни. И аз питам: храниш ли хората около тебе? Заблагословени ли си за хората около тебе? Променеш ли живота на хората около тебе? Или само искаш и консумираш? Или си само от тези християни, които просто ходят от църква на църква и все някой им е виновен? Все някой е огорчен? Нека да не бъдем такива християни. Да не бъдем християни, които се правят на християни, но да бъдем християни, които живеят този живот на християни. Защото не само слушатели, но изпълнители на Божието Слово трябва да бъдем. Защото много по-важно да изпълняваме Словото, не да го слушаме. Защото какъв е смисъл, ако слушаме, а не правим нищо? Какъв е смисъл да имаме вяра без дела? Защото Словото казва, че това е мъртва вяра. А делата са изявените плодове в нашия живот. Защото ти можеш да вярваш за много неща, можеш да изглеждаш много свят и чист. Но ако делата не се показват в вяра, ако делата не излизат в плод, който да благославя тебе, да благославя хората около тебе, тогава ти ставаш точно като това дърво. Пълно с листа, което прикрива това, че няма плодове. Слагаш маски и прикриваш, че всичко е наред пред хората, че си много свят, а отиваме и вършим след това грехове. Без да се покаяваме дори. Дори спираме да се покаяваме. Колко е жалко това. Колко е тъжно това. Да не бъде това с нас. Да не бъде по църквите ни. Но имаме нужда Христос да изчисти всички нас от тези грешни неща, от тези грешни разбирания, от това консуматорство, от това фалшиво изглеждане на християни. Защото света ни гледа. Света ни гледа, света вижда всичко. И какво ще види света? Едни фалшиви християни ли, казвам? Да не бъде. Но нека да види Христос изявен вътре в нас. Нека да види Христос как променя нашия живот и променя живота на хората около нас. Бог да благослови всички. Бог да благослови всеки един, който не си е отворил устата. Отвори си устата и говори за Бога. Излез и благовеста на някой днеска. Не чакай утре. Говори на твоите колеги, говори на твоите роднини, на твоите приятели, близки, в университета, в колежа, там където си. Бъди стълб и светлина.
Бъди Христос за тия хора. Изяви Христос за тия хора. Нека те да видят през тебе Исус Христос. Бог да ви благослови всички. Бъдете благословени.